Кусто, да. Под камен. Ой, прикал така. Кусто, да. Кой сте? Ей, кой? Ей, виж, кой съм показан от долами. Кой ти го ръци? Кир, може да съм показан. Да стана вълк, да има. Дай ми да мине едно. Гей, какво хапчан си, разбираш ли? Ама ти пиеш ли ги те? За какво ти бе? Да се пие едно хапче, стана голям хуй пред луни. И ти по... Ама ти се стои си минали шуя ли бе? Се направи голям хуй дълъг. Отдолу, че му вържа една тъва, се прави чорба. Нямаш на къл, бе. Ха-ха-ха-ха-ха!